че той е почистил като хората отгоре до долу. Искам да предположим, че той е почистил отгоре до долу като хората. Дай, баско клипа и снима. Да, то само с лъчица мога да фърля човек, ти такъв песък викаш. Това не знам дали го снимах. Бях по-притеснен за това дали няма се изместя на някъде. Че добре изпали. Дуалето или до това? Дуалето иска скача. Викам дуалето или до горе иска скача. Горе бе! Ако не си направим едно селфи на двамата на хижа Лего и са тагнем. Викаш там да отидем до пистата, там де се вижда града. Обичам та! Обаче то няма се вижда. В момента града май няма се вижда. Не бе, ние ще си направим селфи на хижата, бе. Басъм града. Викаш, повия през черта.